Така, разказвам какъв е проблемът с този грамофон Dual 1224. Така. Грамофонът от единия канал прави един фонов шум. Брум. Минус 44,5, това е височината на херците. Така. Тук е свързан. Направих му заземяване. Обаче кабела прави някакъв страхотен брум и това белия чинча. Намалява, но не изчезва. Тук като го стисна, намалява. Ови го силно, обаче не изчезва. Пак си има брум. И на тон колоните показва само на едната брум. И се оказа проблема в единия канал. В другия няма. Ето. Иначе звука мисля, че се влизаше нормално. Ето пак бъде. Аз ако направих, пак го пуснах. Брума изчезва, когато се движи рамото. И сега като кацне и пак. И това му е проблемът на този грамофон. Не знам, нали може да е изгорил усилвателят, но този шум може да се изчисти, но защо трябва да влиза? Това е дразнещо. И заземяването не върши никаква работа. Никъде. По корпуса никъде. Нищо не прави. От един час връзвам кабелите и нищо не става. Ето. Тук не прави нищо. Само това. Накъсява ги, подравнява ги, приближавам ги един към друг, раздалечавам ги, нищо. Голям проблем. И този грамофон ми отпада. Ще го продавам. Който иска да се занимава с него.